Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на TikTok. Преди да започнем, разбира се, знаете си работата. Отивате, лайквате видеото, абонирате се, ако вече не сте се. Напомням, че почти 50% от вас, които гледат, не са се абонирали. Ще дадете бой, ей! И разбира се, да си включите камбанката, за да получавате известия, когато качвам, а това е всеки ден. Искам и да благодаря на партньорите ми от Twinbet, че и този месец ще работим заедно. Разбира се, използвайки моя код в техния сайт при първоначален депозит може да получите бонус до 100% или 200 лева или евро съответно, ако акаунтът ви е в евро. При вторичен бонус до 50% и при трети отново до 100%. Нещо много важно, не играйте казино, ако сте под 18. Линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. Освен това, не знам дали сте видяли, но имаме нова снимка в Инстаграма, така че може да отидете и да и натрушите лайка и на нея. Като съвсем скоро ще пусна една брутална информация на Instagram Story. И до края на седмицата ще може да разберете как да участвате в една томбола за монитор. Ама стига толкова информация за момента, да започваме с TikTok-ците. Какво прави този? Muchas gracias, afición. Добре, това не съм го очаквал. Много добре му се получи. Какво видя този, бе? Човека, докато си чисти прозореца, изведнъж нещо връхлита отгоре колата му и направо я направи на сол. Токчета на жена. Стържа ги отстрани. Сега ще даде пример с джанти на кола, нали? Ха-ха-ха! Как си знаех, а така? Ще паркираш далеч. Няма да му дадеш джантите на човека, ей. Физа! Метро. Какво ли си мислят старите хора в този момент? Айде за младите, знам, че ще се пръснат от смяха, ама старите... Не, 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 не. Това трябва изобщо да нямаш срам, за да го направиш. Момичета, застегнато, добре изглеждащо тяло, добро настроение и тонус. Каква е тайната? На мъже, на въже. На въже да скачаме на мъже. Добре. Значи това не важи за мене. На китарата. Възможабата! Ти да си повтарял и нови също, цял си на думи главата. Той ще свири, драги гости, само за вас, на китарата. Той ще свири, драги гости, само за вас. Дай му! Цялата история е пълна лъжа. Как са правили пирамидите, дърпали са ги на ръка. И... 4 машини, които дори не могат да повдигнат една такава плоча. Вау! Ами като цяло има някакви конспирации, че преди време хората са били гиганти, или пък най-малкото извънземни са помогнали, или... Никой не знае! Сиерка от Лидъл прави секс с мъжа си. Той казва, искаш ли малко да разнообразим? Тя отговаря, уважаеми клиенти, за вас ще отвори каса 2. Е, не! Това е 10 от 10! Нашите опитвайки се да ми развалят концерта. Снимам клип, бе! Емили преди да се превърне в Емили. А, не! Не! Иу! А, ще повърна! Ужас! Ужас! Моля ти, само не го облизвай! Аааа, защо? Ужас! Направо бих повърнал, ако ми го направя това. Обичам да ям риба, но не и да я целувам. Има мит, че трябва да ти падне напълно батерията, преди да заредиш. Това не е вярно. Оставяйки батерията да падне напълно преди да заредиш, не само, че по никакъв начин не помага на живота й, а и обратното, по-бързо тя може да деградира. Новите модели телефони имат литеви полимерни батерии, които нямат памет. Това ще рече, че не е необходимо батерията да падне напълно преди да бъде тя заредена, за да направи пълен цикъл. Най-здравословното нещо, което можеш да направиш за своя телефон, е да го зареждаш всеки път, когато имаш възможност. По този начин също винаги ще имаш батерия, когато ти потрябва.
Това точно с зареждането никъде не съм го чел, но тъй като аз съм с iPhone и в сайта на Apple съм чел, че е най-подходящо телефона да се зарежда между 20 и 80%, задължително докато се зарежда да не се използва. И на един приятел така телефона вече на 3-4 години батерията му е умряла само с 2-3%, което е много добре. С този начин на зареждане и ползване може да видите, че моята батерия е на 100%. Също така телефона ми скоро ще направи една година. Не гледайте, че кълъфа е целия издръфан и че тук долу, например, съм ощупил протектора. Телефона си е напълно здрав. Затова са протекторите. А това е старият ми телефон, който си зареждам както поискам и ползвам докато зареждам и така нататък. Тук обаче важна роля играят и годините. Все пак той е на 6 години. Каква случайност, само че е на 69%. Въздух от 2016. Pokemon Go. Леле, върнаха ни през 2016. Bottle Flip-а. Леле, това толкова ли отдавна е било? Преди 6 години. Ами се струва, все едно беше вчера. Колко момичета в България над 18 години ги има на някой телефон как правят секс според теб? Процент. 20. Ау! 20%! Добре, а ще кажа, е, глупости, па вие са 80%. Да, смятам, че 20% ги няма в клипчета. Холи шит! Ами ако сложим някаква възрастова граница до 40, най-вероятно са така. Здравейте! Я, брич! Ще ви кажа 5 интересни факта за автомобилите. Слушам! Номер 1. Първия акт, първата глава, написана някъде в света, е 1902 година. Човека е развил умопомрачителната скорост от 45 мили в час. Той е прекалил! Средно около 60 милиона коли се произвеждат на година. 60 милиона, което прави 165 хиляди коли в деня. Това означава 7... Чакай малко, че ми се киха. Не знам защо, обаче задължително трябва да има едно кихане в моя клип. 7000 на час. Значи в един час, сега за един час се произвеждат 7000 коли. Това означава, че някой си ги купува. Което е всъщност дали над 100 коли в минута. Значи една минута 100 коли, една минута 100 коли, една минута 100 коли. Колко си свърдат и къде? Подарете ни една поне, да. Факт номер 3. Колата ние си мислиме, че я спукваме от каране, но всъщност в 95% от живота си тя стои паркирана. Да, така е. Факт номер 4. В Русия има глоба за мръсен автомобил. 2000 рубли. Приблизително 60 лева. Е, не чак толкова. Факт номер 5. Около 7. То тук това го има, само ако номерът ти е мръсен. И не се вижда. 65% от произведените Rolls-Royce от първия Rolls-Royce до сега все още се карат и се пазат и се имат. Това от беднотията хората си казват, така че яко. Which country's flag is this? Serbia. На коя държава е този флаг? That is a good guess, but it is not correct. Slovenia? Не е Сърбия. That is incorrect. Стига, бе! Do you know? No. Значи единствено си мисля, че ще ни объркат с Италия. То с друг флаг няма как да ни объркат по принцип. Spain? That's a great guess, but it's not как correct. Как Испания, бе, мале? Италия. А, ето. Португал. Как Португалия, бе? That's a great guess, but it's not correct. Леле! It's Bulgaria. What? Bulgaria. Той ма някакси му даже не е чул за тази държава. Без бельо, защо си избелел подбанския? Кажи ми, защо си с бельо? Каква е тази нова мода? Само аз я го забравя. Това не е нова мода, по-удобно е. Ами и голям ще провисне. И това също го има. Аз обикновено си режа мрежичките, които са на банския, защото много ме протриват. Така че определено задължително с бельо. Как да звучим като Слави The Clash? Аха! Шугувам се, разбира се. Трибуно! Айде да чуем! За инструменталните трябва... Двете слушалки задължително. Почваме с Евгений Димитров, маестрото. Няма как и без професор Илия Илиев на кларинета. Добавяме и на китарата. По-добре Цветан Недялков. Задължително трябва да включим и ангелския глас на Деси Добрева. В случая мен като Деси Добрева. Изключително характерни са и перкусионните елементи в песните на Слави, в изпълнение на Калин Вельов, например. Нямам идея какво е това. И не на последно място, какво е Слави без Годжи? И това е така.
за текста. Слави е изключително емоционален човек и под една или друга форма почти винаги пее за любов. Движен от чувствата си, той понякога прави грешни решения, като например да си падне по кофти жена или да влезе в политиката. Жена, сега Слави ще изпее за вас, за вас и само заради вас. Слушаме! Хвърлила си всичките ми топ списания. За футбол нямаш никакви познания. Котиш ме калено малко мазнина. Живота ми е зажена. Айде да искам остър! Буквално мога да му слушам песните за който и да било по цял ден. Прави ги изключително забавни. Определено трябва да си огранича тиктока. Защо? Защото по цял ден в главата ми е на китарата, Васко Сабата. На китарата, Васко Сабата. Точно така! Май заби момичето. Бива ли ракията микробите? Сега ще разберем. На малко стъкло слагам капка от колонията от микроорганизми, която отглежда. Готовата проба я на слагам китарата! На микроскопа. Това са част от микробите, които са навсякъде, но не могат да се видят с просто око. И някои от тях предизвикват болести. Слагам капка от добрата стара ракия. Клетките се забавят и започват да трептят. Не след дълго организмите се разпадат. Микробите не харесват ракия и това е видимо под микроскоп. Бива ли ракията ми? Значи трябва да жулите повече ракия. Пуф! Голямо междучастие бягаш към лавката! Дай му! Дай му! Мале, между другото си спомням, до училището имаше едно такова за бързо хранене и беше единственото. И само гледаш как на голямото междучастие мръсна гасна там! По целия коридор! А това, by the way, отново е Емили. Окей, ще ти си до магазина да ми купиш любимото нещо. Те в магазина не продават скандали и проблеми. Оооо! Лека! Пътувай! I love teeth. I love face. I love Insta. I love you. Really? No, you too. I love teeth. Мале, хвана я! Това трябва да го пробвам. Най-много и аз да си изям някой шамар. Хора, до тук ще приключваме с днешното видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!